Здравейте, здравейте! На тема дронове втора употреба сме и ще ви покажем още един дрон, който също е на наш клиент и не е оставен за продан, тъй като клиента реши да си закупи по-голяма машина, която е съответно с сменяеми камери, с доста повече и по-големи възможности. Така той ни остави за продан ето този DJI Mavic 3 Thermal с термална камера. Дрон, който съответно той лети от може би година и половина-две с термална камера, както ви казах, с до 56 пъти приближение, с RGB нормална камера също така. И ако искате, нека да го отворим да видим какво има в комплекта. Само правя едно уточнение, че клиента си е оставил при него две от батерийките и хъба. На нас ни изпрати само дрона с една батерийка. Дрона имаше лек проблем, който ние коригирахме и съответно той нямаше намерение да го продава, но реши да се раздели с него, защото обсъдихме възможности на по-големите машини, на по-големите дронове и той реши да си доплати и да вземе съответно за него по-голям дрон. Така, дрончето е с застраховка DJI Care, която е валидна една цяла година. Общо взето, мисля, че оставаха още почти една година без 5-6 дена, без 10 дена може би е валидността. Имате право, който го вземе на до 2 замени, да се замени до 2 пъти дрона с нов. Така, ето това представлява куфара отвътре. Той не е толкова интересен, по-интересно е съдържанието. Така, какво получава новия собственик? Получава Mavic 3 Enterprise термален с 3 батерийки, както казахме. Тук в момента имаме само една, която тази батерия е почти чисто нова, на около 4-5 цикъла е. Може би сега ще включим и ще видим на колко цикъла е. Ето го дрончето. Няма абсолютно никакви удари и щети по самия дрон. Имаше проблем клиента с перките, беше паднал дрона от метър и нещо 2, закачил се в един клон, сменихме му перките, имаше проблем с ето това капаче тук долното, което капаче също е подменено с чисто ново, за да не ходи дрона по DJI Care да се заменя, да губим време. Дрона е напълно изправен, без никакви забележки. Това е дистанционно, с което си идва той в комплекта. DJI RC Pro Enterprise е дистанционното. И нека да го включим да видим за какво става на въпрос. Клиента използва този дрон за охранителни цели. Мисля, че охранява някакви обекти и дрона се вдига на вечер по 1-2 пъти. Той има общо 3 батерии, едната тази е нова, другите каза, че са на около 20 на цикъла, реално тях не сме ги проверявали, но ако имаме купувач за дрона, реално тези батерии ще дойдат при нас, ние ще направим тест на всяка една батерия, ще ги проверим и ако всичко е наред, ще ги дадем на новия клиент. Влизаме в настройките на дрона, така, леко да повдигнем камерата нагоре, ето картинката от камерата. Това в момента е широкоъгълната камера, най-вероятно е тази. Сега ще сменим с зум камерата. Тук приближението е доста голямо, затова ще намалим малко зума. Ето така, можем да приближим доста. Вижте, да отдалечавам ли, приближавам. Ето така, можем да приближим доста, тъй като аз съм на много близко разстояние, съответно не можем толкова малко разстояние да фокусира. Ще ви покажем навън, като излезем да го тестваме дрона, как фокусира и можем да включим и инфрачервената камера. Ето е в момента инфрачервената камера. Можем с посочване върху екрана да измерим температурата на обекта, който е срещу камерата. Имам температура 37,1,
36,8 и 5. Да, играе доста, защото аз се движа в момента. Но показва около 37,1, 37,3 и 5. Ето. Това е. Всичко функционира абсолютно перфектно, няма никакви забележки. Самия дрон напълно изправен, така че който иска може да дойде да го види, да го тества и съответно да го закупи. За какво се използват тези дронове? Тези дронове се използват както за спасителни операции, за издирване с термокамерата на примерно хора бедстващи, на изгубени хора. Може да се използва за изтичане на някакви газове, да се наблюдават топлини, за изтичане на топлина, примерно от санирани сгради и така нататък. Може да се използва сега, много популярно е, тъй като много навлязоха фотоволтаичните системи, се използва за обследване на фотоволтаиците, дали някъде има изгорели елементи по панела и съответно когато изгорелите елементи се загряват много повече от останалите и по този начин се вижда едно петно червено или направо жълто, което съответно ви показва, че даден елемент от панела не работи. И когато елементите изгорелите станат над определен процент, вече трябва самия панел да бъде подменен. Също така може да се използват за огледи, тъй като има и зум камера, може да се използва и за огледи, могат да се правят фотограметрия с дрона, могат да се правят 3D модели на сгради, на някакви обекти с него. Софтуера, който има в самото дистанционно, ви позволява всички тези неща. Отделно имате един допълнителен порт, ето тук отгоре, с който пък може да закачите високоговорител. Вие говорите на дистанционното, а звука се чува от самия дрон, който е доста силен високоговорител. Могат да се сложат LED фенери за допълнително осветление. Може да се сложи RTK модул за още по-голяма точност при GPS позициониране. Дрона има сензори за препятствия от всички посоки. Ето тези камерки, които виждате отгоре, отстрани, отдолу, отпред, всякъде. Има сензори за препятствие. Полетното време му е около 42-3 минути, като с една батерия и скоростта, която може да развие е до около 70 км в час. Обхвата, който може да очаквате с този дрон е около 5-6 км максимално, като разбира се той варира доста дали летите в града или летите извън града съответно. Разбира се, в града обхвата е доста по-намален заради допълнителните смущения, които има от рутери, от разни антени за пренос на данни и така нататък. Идва с слот за карта с памет. Тук отзад на това капаче, като го отворите, има Type-C порт, с който може да си зареждате батерийката, да си точите данните от дрона и има и слот за карта с памет, може да си разширите паметта до, мисля, че 512 гигабайта максимално поддържаше този модел. Може да се сложи 4G модул, за да имате и неограничен обхват буквално, да може да го пращате зад препятствия, зад хълмове и така нататък. За 4G модула няма специален слот вътре, където се поставя в самия дрон. Продава се една допълнителна приставка, която се слага ето тук отгоре. Аз съм ви показвал в едно от видеята и съответно се слага модула, който се подвързва към USB-C порта на дрона и реално вече получавате неограничен обхват. Там, където имат обхват мобилните оператори, ще има и вашия дрон. Това е общо взето. Сега ще излезем навън. Не знам колко батерия има на дрона, 68%, тя ще ни е достатъчна. Ще излезем, ще направим един тест на термалната камера, на полета на дрона, на зумовата камера, да видите и съответно колко може да се приближава. Хайде да излизаме. Вънка сме за тестовете, включваме дрончето, слагаме го на равна повърхност, включваме и дистанционното управление и чакаме да се инициализират, да си хванат GPS-ите и политаме. Дистанционното почти зареди, даже вече зареди. Имаме връзка между дрона и дистанционното. Ето я картинката от дрона. Като отидем на интеркамера View, виждаме настройките, които са зададени на дрона. Височина на прибиране 40 метра, максимална височина на издигане. Можем до 1,5 км да вдигаме дрона във височина. В момента е зададен 1 км височина.
Така, и като затворим настройките, вече картинката от самия дрон. Сега си хваща сателитите на 11 спътника е в момента. Можем да включим инфрачервената камера, ето я, показва ни съответно, сега е доста слънчево, много са нагрети обектите и ни показва съответно ето, че 55 градуса е нагрят автомобила в момента. Вижте, с посочване можем да видим на колко градуса е. Ето и зумовата камера. Не знам на къде да я насоча, за да не стане някаква конфузна ситуация. Примерно ето към емблемата Рено. Ето вижте колко много може да се приближи. Сега като го вдигнем във въздуха ще стане доста по-ясно. Сега дрона си е хванал сателитите, можем да излитаме. Палиме дрона, двата стика надолу и навътре. Дрона завърта и стои на обороти. Казва ни, че нямаме карта с памет, не сме поставили. Ето, вдигаме го. Виждаме, че всичко е нормално. Дрона е стабилен. Ще го вдигнем на една по-безопасна височина. Ето така. И ще насочим примерно камерата към... Мисля, че този билборд тук е на Мерцедес. Ето и почваме с зумовата камера да приближаваме, вижте. Сега ще се включи по-хубавата резолюция, ето я. Вижте. Е това, ако не е хубаво приближение. 56 пъти приближаване. И можем много хубаво да си наклоним камерата прецизно, да прочетем всичко какво пише. Така, сега отдалечаваме да видим реално на какво разстояние от нас. Ето вижте, това е без зум. Почваме пак да приближаваме. Вижте. Мерцедес. И ние в момента пилотираме Мерцедеса на дроновете. DJI е Мерцедеса на дроновете. Ами това е общо взето. Дрончето е в перфектно състояние. Кацаме го. Така писука, не се очудвайте, така писука в момента, защото сензорите за препятствие отчитат препятствието. Аз съм застанал пред него. Ето, мъча се да дам напред стика. Дрона не иска да тръгне. Ако се мръдна, сега може би знамето ще отчете, да, и не иска, но примерно чакайте да го насочим ето така към мен. Аз съм отпред, дрона не иска да се движи, сега ще се мръдна в страни и вече можем да го придвижим напред плавно. Ето и когато засече препятствие, спира и не иска повече. Така, снижаваме го и кацаме. Това е от нас. Ще пуснем обявата в нашия сайт, да видите реално за какво става на въпрос. Там сме написали в описанието всичко за дрона. И така, цената, на която може да го закупите с застраховка, с 3 батерии, с хъб е 9800 лева като цена. Това е от нас. Лек ден!